Добър вечер! Утре преди обяд ще бъде слънчево. По-късно през деня отново ще се появят облаци и на много места ще превали. В Дунавската равнина ще се усеща вятър. Максималните температури ще са между 25 и 30 градуса, в София около 27. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Край морето ще има временни увеличения на облачността и на много места ще превали. Максималните температури ще са между 25 и 28 градуса. Вълнението на морето ще е 1-2 бала. В планините ще е облачно и дъждовно, ще духа умерен до силен вятър от запад-северо-запад. Дневната температура на 1200 метра ще е около 21 градуса. На Балканите ще е предимно слънчево. След обяд в северната половина на полуострова ще се развива купесто дъждовна облачност и на места там ще има краткотрайни валежи от дъжд. Към Пиренейския полуостров и Западна Европа ще продължи да се спуска студен въздух и там температурите ще са по-ниски от обичайните. В останалата част от континента ще бъде топло. На Пиренейския полуостров ще е предимно слънчево. Ветровито извалежи от дъжд ще е времето на британските острови, Западна Европа и северните райони на Испания. На места там валежите ще са значителни. Предимно слънчево ще е на Централна и Източна. У нас в събота в североизточните и в планинските райони ще има краткотрайни превалявания. Ще се затопли. В неделя и в началото на следващата седмица отново на много места в цялата страна ще бъде дъждовно. Възможни са и градушки. В Централна България се очакват значителни количества дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!